предвид електронната здравна карта. Да не ги бъркам. Едното е картография на процеса, другото е табелка, с която ще ходим на лекар. Едно, че имате дебитна карта и ще се разхождате с нея и ние ще знаеме къде ходите. Дали сте отишли само при общо практикуващи или след това сте се отбили при специалиста извън болничната помощ или сте посетили болницата, а накрая в коя аптека сте отишли и какво сте купили. Благодаря, че ще знаете толкова неща за мен. Надявам се, няма да се превърнем в полицейска държава. Шегувам се. Разбира се, че се шегувате и аз така го приемам. Картичката кога ще я имам в джобчето? Надяваме се до година да разполагаме и с това, защото това би дисциплинирало системата и би позволило да знаеме кой пие и кой плаща. Кога до година? Не мога да се ангажирам точно с месец, защото трябва да ви кажа, че процедурата обществени поръчки вече ми показва, че обществените поръчки са неуместни в здравеопазването и че лекарствата не могат да се купуват по този начин. Аз виждам как един след друг се провалят разни търгове поради минимални някакви проблеми. Може би това в промишлеността, селското стопанство е уместно, но когато работиш медицина, когато работиш за лекарства е неуместно на базата на обществената поръчка и проваления търг, ти да не можеш да снабдиш някого с лекарства. В случая говорим и за електронната здравна карта, която във всички случаи ще мине през тази процедура на обществени поръчки и Господ да ни помага обществената поръчка да се състои от раз, а не да има нужда да я преповтаряме, което ще ни отнеме няколко месеца. Чакайте, алтернативата на обществената поръчка и вие самата да кажете на кой ще ги прави. Няма каква друга да бъде, освен тя, но някакси в законодателството трябва да се преразгледа тогава, когато тя се ползва в областта на здравеопазването. Дали да остане по същият начин или нещо друго да се направи. Аз не съм специалист. Аз разбирам медицина и по-точно ендокринология. Но усещам, че това не ни служи винаги и че всъщност то затормозва процедурите в здравеопазването и специално в лекарствената ни политика. Това е голям проблем. Този проблем обаче, извиняйте, защото е принципен въпрос. Ако това, което лансирате е да се премахне режима на обществени поръчки за една област, лансирам такова нещо. Не съм казала такова нещо публични пари отиват. Изобщо не съм казала. Аз само казвам, че не ни служи, че ни пречи. Но аз не знам какво да се направи. Вие ще поясните къде отидоха 510 милиона от резерва на здравната каса. Тях също не ги знаем къде отиват. Ако и обществените поръчки изчезнат, извинявайте, но хубаво е действително да се знае кой плаща и кой пие. Това, което вие казахте. Категорично трябва да се знае. Се знае кой плаща, но не се знае къде отиват средствата. Знае се къде отиват средствата. Знае се къде отиват средствата. Значи в резерва ние си имаме 350 милиона, които непрекъснато ги показваме. В другата сметка разплащателната, то влиза. Как? Аз вече 2 пъти в парламента го показвам. Не сте присъствал, не сте чул, не сте разбрал. Не, много добре съм разбрал. Аз 2 пъти го показвам и го зная. Има 510 милиона, които не искате да ги покажете къде са. Те трябва да са в резерва. Другата сметка, която е разплащателната, в нея ту влиза повече, ту по-малко. Ту изваждаме повече, за да платим, ту по-малко. И тя винаги е нагоре-надолу, естествено. Но другата, която е за 350 милиона, там вече има думата парламент. Това е резерва, който ние си държим настрани, както се казва, за черни дни. Накрая, знаете ли, какво ми направи впечатление от това, което казахте и доста се обнадеждих. Казахте, че пари има. Има. Вие сте първият министър в България, който казва, че пари има. Има пари. Аз ще ви кажа следното. Значи няма идеи и нямало е воля до сега. Знаете ли коя е основната цел на реформата, която в момента ние искаме да проведем? Каква? Основната цел на реформата е да подобрим качеството на лечение на приемлива цена. А достъпа до лечение? Категорично за всички. Добре, на приемлива цена, но казвате, има пари за реформа. Пак казвам, това 295 милиона. Това звучи сериозно. Абсолютно сериозно. Парите ни чакат и ние бързаме. Знаете ли, до края на месец аз трябва да предложа на министър Плевнелиев списъка с лечебните заведения, за които ние ще плащаме, както казват някои, от до всичко. А преди здравната карта ли ще бъде и след нея? Здравната карта в края на годината. В смисъл, преди това ще решите на кой да се плаща. Да. А другите какво ще правят, които някакси здравната карта би трябвало да е основата на решението, кой ще имаме втора половина от тези пари. Аз свърших с първата половина. Сега ще говорим за втората половина. 148 милиона. 148 милиона в България през тази година ще влязат по нашата национална стратегическа идея борба с онкологичните заболявания. България има бързо нарастващ брой на ракови заболявания. Освен това,
се слага късно диагнозата. Защо? Защото няма апаратура, с която да сложим тази диагноза. Това е чудесно, извън онкологични. Момент, не съм свършила, нека да обясна добре на нашите зрители, не само на вас. Ние ще направим две големи инвестиции. Първо, в областта на лечението на онкологичните заболявания, ние ще направим 2 или 3, в зависимост от паричките, центъра за лъчелечение. Защо е необходимо да се направят? Затова, защото днес нашите онкологично болни започват лъчелечение, но вече остарялата апаратура спира, аварира, чака се 20 дена, 30 дена, а през това време рака чака ли? Не. Той не чака. Следователно, ние сме длъжници на нашите онкологично болни да им осигуриме адекватно лечение. И това ще направим с тези най-модерни центрове, в които ще вложим десетки милиони. Десетки милиони. Останалите пари не съм свършила, господин Василев. Останалите пари ще разпределиме в 8, 10 или 11 центъра, в зависимост отново от това как ще се вместиме в парите, за да направиме съответно, да кажем, 10 диагностични центъра за онкологично болни, от които ще се възползват и всички останали болни, тъй като те ще имат много голям капацитет. Тези центрове ще съдържат следната апаратура: спирален скен, дигитален рентген и голям лабораторен комбайн, който ще ни дава туморните маркери. Но той ще може да измерва хормони, цяла биохимия, кръвни картини, абсолютно всичко. Имунология, всичко. Той ще служи и на трансплантираните болни по място, а не да пътуват до София, както е в момента, и да им даваме 9 лева за пътни. А освен това, тези лабораторни центрове ще получат европейска сертификация. По този начин ние ще направим реформа и в лабораториите на България. Нещо, което е изключително важно, защото диагнозата как се слага? На базата на изследвания. А ако дойдат погрешни изследвания, се слага погрешна диагноза, започва се погрешно лечение и няма резултат. И непрекъснато в болниците идват закъсняли за диагноза болни и болни в тежка фаза на заболяването. Добре, нека да спрем до тук. Защото наистина мен ми е много интересно, научавам непрекъснато някакви неща, но всеки разговор трябва да има край. Искам последния ми въпрос да бъде... Че ви отнех от време. Не, напротив. Пак казвам, беше много интересно, надявам се и за зрителите. Особено и това, че бяха зададени и някои други въпроси, но искам да кажете накрая, как да познаем тогава, когато реформата успява? Как да познаем този момент? Вие ли ще ни го кажете или ще има някакъв обективен показател за това, че мерките действат, работят? Реално всичко трябва да започне в следващата календарна година и ние в момента се подготвяме. В края на годината лечебните заведения ще трябва да се пререгистрират. Те трябва да се подготвят за административно-юридически процедури и от началото на следващата година да сключат договори в новото си качество. Постепенно, в хода на годината, нещата ще се урегулират. Не мога да кажа точно в кой месец ще се усети, но полека-лека промяната ще се усети и хората ще видят, че могат да бъдат по-спокойни. Гарантирате, така ли? Смятам, че това ще се случи. Професор Анна Мария Борисова, благодаря ви за наистина интересния разговор.